Здравейте, приятели, аз съм Вито на забавната и днес, както видяхте от заглавието, ще правим шеги по телефона. Вижте сега на кой да звънна, само да търся, имам идея. На звездата. Телескоп, пак ще звънна, няма нищо особено. Но ми затвори. И щом ми затвори, днес ще звъним на Ангел от нашия клас. Избраният номер е зает. Моля, опитайте по-късно. Да се скоро. Добре. Днес ще звънем на Аданал. Али. Ало, Али? О. Ало, Али? Добре. Няма да е на нея. Ще е на Ели. Тая да звъняхме на път. Здрасти, какво правиш? Нищо. Искаш ли после да се видим? Не знам. Добре. Да, защо си ти много клип, че как говориш с мене? Не исках да е по-забавно. Снимаш ли пак клип? Не. Добре. Не знам, ще видя. Добре. Чао. Чао. Махте, мамо, снимам клипче. Мамо, снимам клипче! Съжалявам, добре. Сега. Не, няма спокойно. Може да съм аз писмо да тъй. Добре. Чакай една секунда. Добре, сега долу в коментарите, после ако ви хареса клипа, напишете ако ви хареса. Кажете една буква и ще пробвам да я позная и ще напиша име за тази буква. После и долу в коментарите може да напишете. Какво правиш толкова? Добре, аз стигам от така. Добре, мамо, не, аз стигам, ако не идеш. Така, и сега ще го правим от така. По-точно пак. И днес ще звъним. Така, днес ще звъним на Мини пак. Мини. Ета. Тя си има Фейсбук, мимка той. Дигни. Ще дигнеш ли? Ти си ми най-добрата приятелка. Сега ако го гледаш, Мими, ако го гледаш клипа, да знаеш, че си ми най-добрата приятелка. Хайде тъй. Дигни, моля ти се. Добре, кой ще видео дойде? Дигни, не. Мими, ако видиш това клип, ще дигни. И да ме набери. Добре. Моята най-добра приятелка Мими не дигна.
на тоя. Ало, Ханко, бебето какво прави? Здрасти, какво прави бебето? Какво прави бебето? Работя. Добре, чао. Добре. Не би трябвало да е. Ще звъня на Ани. Запишете и номера така. Мобилен. Здрасти, какво правиш? Кой е телефона? Ивайло, аз търся Ани. Ами, тя в момента е най телефона ми е вкъщи. Нещо да й предам? Ами не, нищо. Ами, добре, по-късно като се прибере, защото тя е на гости сега, ще й кажа да ви се обади. Добре, чао. Чао. Боже мой. Това номера на Ани беше. Ще звъна на Екатерина. Май много да дигне. Избраният номер не отговаря. Добре. Ще отиде. Аз не записвам. Алекс. Клас. Ай, момите. Моля, обадете се. Но говоря. Ну, кой? Кой изберете? Да, на Валентинка. Такъв номер не се ще. И тъпи. Жас. Ай, дигни Жаси. Жаси. Ало, търся Жаси. Знаете ли къде е? Кой? Жаси. Имате грешка. Такава няма тук. Добре, чао. Добре. На Мария. Имате такъв номер? Никой. От на Ники.
Николет. Ники, айде. Никой не миди. Ще звънна на Гешев. Не влизай, мамо. Добре, махни. Гешев пак. Стиляна. Нанг. Ало, Стиляна, здрасти, какво правиш? Нищо не знам. Във вторник учим ли? Във вторник учим ли нам? Май учим, не знам. Госпожата мен ми каза, че не учим. Кой? Госпожата. Ами, понеделник ще разбереш. Добре, Ангел къде е? Не знам. Тук май, някъде. А ти сега навън ли си? Моля? Навън ли си? Не. Къде си? Къщи. Ми добре. Що ти къде си? Вкъщи аз. Ще излизам, може би. Исках само да те питам дали ще учим. Добре, благодаря. Чао. Добре, чао. Чао. Не учим. Учим де. Нищо. Така може да нямам приятели много. Добре. Как е? От миния подзвън. Как, Оленче, здрасти, какво правиш? Нищо, оправям се нещо. Искаш ли с мама да идете на кафе някъде, да идем на кафе? Дай ми майка ти. Добре, сега. Сега отивам. Само. Мама! Мама! Как Ленчето търси? Не, момент. Добре. Ало. И аз духам часовка нещо. Добре. И да ви хареса клипа, да дадете палец нагоре и да се абонирате за мен. Чао!